скъпи приятели! Добре дошли в моя YouTube канал и в това мое видео. Както ви обещах в предното видео, започвам да ви разказвам за българските вярвания, ритуали, същества и други неща. И така започваме с съществата и тяхната магична сила. Започваме първото същество, което ще разгледаме. Е добре познато фолклорно, това е змеят. Змей. Змея живее на границата с отвъдното, в горите, по високите скали, в пещерите, в грамади или е скрит в дърво. Това обикновено е вън от селото, което пази или в езеро, или в извор, който е неговия втори дом. Той лети из облаците и е символ на тъмнина и на небе, на облак и на дъжд, на вода и на дъга. Мъглата е формата, под която змеят се появява. Змеят притежава неукротима сила на хаоса. С едно духване може да изкорени най-големите дървета, с едно поемане на дъх може да ги изправи. Опустошава ниви като векрушка или направо като тракийския бог на вятъра Борей отнася любимата си. Змейовете пазят ветровете и дъждовете, затворени в големи пещери, в големи подземни пещери и ги пускат по свое желание. Сега ще се разгледаме за другото, което е чувано, е за любовта на змея. Змея често се влюбва в най-личната мома. Още по-опасно за нея е, ако е родена в един и същ месец с змея. В своята змейска отвъдна любов нарушава нейното обикновено земно щастие. Той я прави нещастна, различна от останалите, болна, причинява дори смъртта й. Независимо дали ще я грабне и отнесе от хората, или ще остави да се топи или не между тях. Явява се на момата нощем, като красив момък или като змия, която се превръща в млад мъж. Понякога се обвива около тялото на любимата си. Образ видение направо от царството на сенките. Любената от змея мома всичко знае и всичко може, както само надарение докоснал се до истинското знание на хаоса избранник, но тя не казва нищо, защото змеят не й позволява. Не й разрешава също да слага китки, да се мие, да реши, да носи нови премени, да ходи на кладенци или да играе хоро. Всеки знак на култура и цивилизацията я отдалечават от него и от неговата власт. Ако близките я разберат, ако близките й решат да я омъжат, змеят с гръм и с трясък, с златни каляски, с змейчета полюнчета и врани коньове, като векрушка, я отвежда със себе си. Понякога я отнася на ръце в своите дворци, направо от хорото и повече никой никога не я вижда. Сватбата с змея е другото име на смъртта. Макар да казват, че се венчават и живеят щастливо и че им се раждат змейчета, които се спуска при момата, като те са като най-обикновени хора, донасят радост в къщи. В бурното време змеят се спуска при момата като облак и мълния, нощем идва през комина. Когато всички в къщата занемеят от страх, майката може да види през прозореца огнените очи на отдалечаващия се змей. За съжаление, дори след успешно лечение с билки, момата не живее дълго. Заленява и умира, обесва се или полудява. Единици са момите, които са се спасили от змейската любов, които са понесли преминаването и общуването със света на сенките. Според очевидци, любовта на змея мома, любената от змея мома се държи странно. Тя се върти в дъждовната вода, в която може би се крие. Тъжна е, не поглежда ергените. Змеиците също се влюбват в овчари, но те не ги отвличат, а всяка вечер идват при тях под различни образи, като мечка, например, и се превръщат в хубави девойки. Сега ще си поговорим обаче и за добрия змей, за нещата за добрия змей.
Освен, че се влюбва драматично и че носи нещастие, змея може да закриля и да помага на хората. Казва, че през руско-турската война освободителя а, те се появяват, много змееве се появяват през руско-турската освободителната война. Те се появяват във вид на огнени кълба. Видели са ги да се търкалят по небето и да се отправят към боя, за да помагат на българите. Змеят може да се разпознава билките и знае лек за всяка болка. Стига да е само добре и да е приятелски настроен и да има желание да помогне. Дори частите на тялото на самия змей служат за лек. Важно е да се знае как точно трябва да стане това. Когато змейското око започна да действа, къщата се тресе и керамидите падат. Змеят е по-близък до реда, космоса и съответно човек от всичките си хнотични събратя. Може да причини суша на чужите ниви, на своите може да ги пази, да ги закриля. Всяка страна си има змей, това се нарича Сайбия стопанин, който пази плодородието от зли хали, от крадливи събратя, от градушки, от бедствия. В борбата с халите и драгоселските змейове, които са като облаци в небето, змея хвърля огнени стрели и камъни, от което се получават цветкавици и гремотевици. Цветкавицата, това е стрелата на змея, с която той гони халата. Змейовете също са като хората, един с друг се крадат, вземат от един сонор, слагат на друг, нали. За да дели се от някъде облаче, змеят лежи. Ничко ми, само духът му ходи по облаците. Град ли се свие, дъжд ли завали около него, мястото е сухо. Само ако змея може да бъде наранен, на мястото пада огромен пороен дъжд и град. Когато настъпи дълга и мъчителна суша, значи в околностите се е заселил чуж змей. Тогава няколко мъже, съвсем голи, с дебели тояги и железни ръжени, тръгват посред нощ из селото в пълно мълчание. Мушкат навред, където може да е скрит змея, и накрая се окъпват в реката. Обикновено родените в събота, така наречените съботници, могат да видят такива змейове и да ги вържат с въже от коза или от кон. Малцина са щастливците, които намират някъде край река, извор, кладенец, блато, поне една от невиждането неговите големи люспи, като на змия. Вярва се, че те са много лековити, носят изключителен късмет и изключително щастие. В следващото видео ще си поговорим за ламята, за магиите, за предпазването от змеи и така нататък.